пъти там. Така? На Тавакале. И па не си ги намерил. Не можах. И сега ще ги намериш. Единството, което намерих, гробовете на италианците. Те картата на баща ти, она е карта, дето... Хубава. Майка лъжне нещата. Знае де, от Дидовенко. Айде ти да Там, проверим. точно. Друго да отворим она карта и сложим компасите, ние да знаем где е това. Аз знам къде иде. Не казвай, не казвай всичко. Не казвай, че те ще без нас. Моля, прекараме сотната на някоя магаря. Мичо, цар Борис го е знаел това. И е пратил затворници там. Та са копали и изкарали коваче. Чуваш ли манерски поход? Цар Борис. Ма той да го чуе, не ви го казва на място. Аз говоря сериозни неща, аз не се Я извади да видя имаш ли нещо от джеба. ще ви заведа да... Извади да виж аз какво ги дрънкам. Я виж, днеска се обогатил още. Я и за какво стара. Нямам нищо, че. Какво тогава се фалиш? Я виж, колко е... Я покажи да види. Разбира се. Не, ти си иди като мен. Стали прилязат, аз ги нося да ги дрънкам, ама са от това време. Стари, колко са тежки, са олекнали. Знаеш какви са тежки? Аз ги нося да ги дрънкам само, иначе не че... Той ги показва и ги не дава на всеки да ги пари. Не дам да ги пипат, тук от джебета до сърцето. Защото от 4 каки съм премамил с тия пари. Не знаят какви сега се виждам, че са от златните. Те са такива. Как се казваш? Константин. Аз съм дал да ви възморя. Името ти е... От царските фамилии. И мога да му кажеш нещо така по нишарите, ама нема да съм в такова, че ако е само това гледата омая да... Ето виж, камерата към тебе и те записва. Тук е филм. Аз те говоря празни неща. Така трябва да бъде. Така трябва да Една бъде. визитка и като полетеш, ще водиш по 2 гаджета да има и за теб. За това си и да знае какви са им това техниките, да знае какво. Аз не говоря празни неща, говоря съвсем сериозно. И най-много се убеди, че намериме със татко гробовете на италианците. Като по описа намериме гробовете. И Балчан, той ме дал. Мълчи, камерата сега не свети, като свети. Не ме интересува. Свети и го снима. Това ще го ритне. Трябва да го работи за него. Снима го. Намериме действително Така. гробовете на италианците, обаче парите ги нямаш. Значи, той пратил 2 човека Балчан, те ги скотоляса. И казали, че парите, колкото са носили, са ги закопали гроба до краката им. Намериме го, празнаме всичките кокале, но простава Господ, празнаме всичките кокале. Нямаше грам. Значи те са си ги прикрили някъде. Сега прекарваме сотната и почваме да дупчеме, дето патио се прикрили са си ги някъде, нямаше грам. Давай да въртеш и ние закупаме кокалете обратно и загинаме си ги. Случим бе. Заринаме кокалците, но там нямаше грам пари. А в записките, като Балчан напише, тези да са ги пречукали, са казали, че парите, дето са ги носили, са ги закупали в краката. И празнаме, в един гроб са погребани и двамата. Намериме кокалите, но нямаше грам пари. Нищо. Те просто от двамата, дето Балчан ги е пратил, те са прикрили. Тая къща от 9 дигнати. Отзаем! Това заедно съм Толкова злато прибрани. У нас има едно френско петле. Това е 4 карата, това ми е, нямам нищо. Едно френско петле, това ми е наследство. Нямам тук всичко се документира. Северни пари имам. Всичко се документира тук. Няма. Говори се едно пере пари. Така. Къщи правил. Това сме го слушали другата, нещо ли качва да не. Тук всичко се документира. За филм ще заправи. В печере намериме една дупка. Значи, купчина е колко масата е такава. Обаче само грошове.
Те направо по зеленя са не като това. Това диривни грушовете. То сега е скакало. И ти тук като се запена, Не. Тут не е по-добре на ода 3 пъти и не сме затикнали дупката, тя оттикна. Ама ти там си еднообразни такива скали и тако 3 пъти оди и тито ми се разседи, че не ще го да. Ама то няма никаква стона, бе, то е позелясане такива. Я кажи, кога са няма с мъжето 7 дена на оная дупка и не беше вършил една работа. Това не е било. Сега кажеш, аха. Не е било. Ага, не. Мито добре, ми те оди да даде па на бакомаринте. 12 години съм. Оди му ги даде па тея са. 12 години съм бил пещерняк към академик. Оди му ги даде те, дето ги влачат. На 100 пещери съм Да ги влачат картирал. по джола се, знам, оди му ги даде. Ма не има лярска теса. На 100 пещери аз съм участвал в картиране. За 12 години пещерняк. Делен съм си завирал град. То няма нищо общо с ималярство. Обаче това, дето ви казвам в Калето, това е най-голямото съкровище в България. Дай да вървим за Радо Каса момчета тук. Колко пъти ода? Да идем да го ровнем, да си решим живота. Ничего. Аз още не съм се насилил и говоря съвсем сериозни неща. Значи тия записки... Пак за да го кажат, да го не... Не, така е, бе. Аз съм се убедил. Като намерили хубавете, аз се убедих в страшно много неща. Пак той намерил нещо да знаеш. Той преди с Смачка 3, зарад любовници, смачка 3. Той колко любовници е пребутал там и такова. Зарад любовници. Там има толкова... Със смърт ще намерите това. Делбито с пари. Кой ще му дава такова? Който и не рада. За какво му сташ? Той като фърне ония жълтите, така да ги седим, защото да ги Не, мисля, че бакомарин тук, ама тук е дошъл за развлечение сега, тук за развлечение. Както завше рабабички, да влияе с болничките, да, ще за опачи. Абе, тя ги мазите. Болчан Войвода е имал 72 човека. Седем толкова. 70-ника там са направени в тая пещера. В естествен ръст. Имаше кирка да не Човек. лопата съм. Аз ще взема база кирка, че. Ма те ми се изриват ръцете. И какви са тези войници? Аз съм ще кажа само. От какво са направени? Моля? Войниците от какво са направени? Сребро, бронз, в естествен ръст. Болчан Войвода е направен прав. В лявата си ръка държи царски сипнар от злато. В дясната държи злато сабе. А той целият е направен от сребро в естествен ръст. Стояш кръгла маса. Абе, ти сега ще си пил с него. Чакай, това го чета. Не съм го видял. 7-те човека са в естествен ръст. Сигурен си, бе. Са седнали всичко направено от сребро. Така. Отделно на входа на пещерата е направен един часовик. В дясната ръка е сложена една пушка, дето е така нагласен, че първият, който влезе, ще мре за колана. А в лявата му подвиж ще има книга. Така. Точно тези неща са ги направили двама майстори златари от Италия. Италианците са напипали документи за римското съкровище. И отиват и намират тази пещера, обаче Болчан Войвода вече е бил намирал при тях. И ги пипва, държал ги една година там. Те майстори златаря и всичко това те са го катали. И накрая той ги пуска. Обаче през Карловския, Кислинския пресо, те само там му умият, той праща Болчан двама човека, предречени като овчари и ги чака. И ги подпита така. Болчан им е дал злато колкото могат да отесат на тези майстори, дето това са го направили. Обаче неговите хора чакат предречени като овчари на Кислинския пресо. Така. И те ги питат,
И един е рекал, ето добре, моли да намери. И един е сътоптал, рекал, о, всичко е тук. И те двамата трас пребили. Като извадили, направили такава подробна карта, че едно дете ще намери хода на пещерата. Така. И те ги, там ги закопават и двамата. Отиваме с татко, намериме го. И това дето те са го носили, той бача е дал колкото могат да оттесат злато. Гробовете намериме. Изкупаме кокър, нямаше грам. Значи тези дето са ги прибили, те просто са прикрили нещата на друго място и се излагали Вълчан. Утре отиваме да ги дилиме. Ти що ги знаеш? Пак говорите, Той го знае, защото той Вълчан му е дядо. Той Вълчан му е дядо. толкова точно и данни, че Той му е дядо. не намериме гробовете. Обаче вътре нямаше грам. Често аз съм християн, нямаше грам. Просто дето са ги прибили, те са го прикрили и се излагали Вълчан. Вълчан е събирал 3 години подет, малките са тук чупнали, там чупнали, там прибили. И всичко са го влачили в тая голямата Деретли пещера. Башка римското съкровище, той 3 години подет е събирал. Оттам отива в Америка. Добър вечер. Чеха за радници ли е? Може ли 15 радници утре с самарчета да ни направим? 10:30 ще да ги вземем. 15 радници да ни такова, утре ще да ги вземем. Банкова сметка нещо да ви преведем и капара, ако се притеснявате. Добре.